Anaşayı bu etorikan, biznesmene toy bogak. Ben ve do karatoy, ve gidesim u bezbroy. Çuy me ti, studio ivo ogani. Ekipa tvoje straše, a klipa te prekrase. Vojto si razbira, pri studiju i votoj se spira. Klipove te toj mo brani, i na pulejš ti vadi. S kamera da to iziza, svičko v objektiva bliza. Spadbata šte ti zasima, svički ekstri ima. Как снимките ги правиш ти, на цялата компания, тук в Испания. Чуй ме ти, студио Иво покани. Екипът твой е страшен, а клипът е прекрасен. Който си разбира, при студио Иво той се спира. Клиповете той му прави и на полеж ти ги води. С камерата той излиза, всичко в обектива влиза. Сватбата ще ти заснива, всички екстри има. Клиповете той му прави и на полеж ти ги води. С камерата той излиза, всичко в обектива влиза. Сватбата ще ти засима, всички екстри има.